Този тренд е много подходящ за предстоящите летни месеци. Основни герои в него са хайлайтера и бронзовата пудра. За начало, разбира се, изравняваме тена с подходящ продукт. Нека да припомним основното правило при скулптурирането. Тъмните нюанси прибират навътре оптически, а светлите изваждат навън. Съответно слагаме от бронзиращия продукт навсякъде, където искаме да намалим обема. Хайлайтерът поставяме на частите, които искаме да извадиме на показ. Ако искате, например, да подчертаете скулите си, следвайте мисловната линия от средата на ухото до ръба на устните. Ако искате да намалите обема на носа си, използвайте бронзиращата пудра от двете му страни. По същия начин придаваме дълбочина на очите. Остатъка от четката си използвайте в корена на косата, слепоочета и брадичката. Хайлайтера традиционно го използваме на върха на скулите, арката под веждите, вътрешната част на окото и разстоянието между носа и устните. За дневен грим препоръчвам да използвате глоз в нежен цвят. А ето и бърз трик как да превърнем дневния бронзиращ грим в вечерен. Червило в активен цвят и богато нанесена спирала на миглите.